Съветваме ви докато гледате този клип да не шумите, защото луната спи. Знаете ли, че Нети и Дони са всъщност един и същи човек? Не. След наши дълбоки проучвания и безсънни нощи стигнахме до извода, че Нети и Дони са един и същи човек. Сигурно се питате, но как е възможно? Нека ви покажем. Дони пее. И Нети пее. Нети има 2 очи и нос. И Дони има 2 очи и нос. Нети има дъщеря на име Лилия. Дони също има дъщеря на име Лилия. Слоча е нос. Надали? Но защо Нети би имала втора самоличност? Дали иска да си извади 2 карти за библиотеката? Или пък семейна отстъпка за минералните бани в Хисаря? Мистерия? Нека разберем. Нети се римува с спагети. Спагетите идват от Италия. Цветовете на знамето на Италия са зелено, бяло и червено. Зелено, бяло и червено са цветовете и на шопската салата. Айсберг също е салата. Айсберг. В айсберг се е блъснал Титаник. Титаник има 7 букви. 7 е неутралното pH в химията. Знаете ли какво също е неутрално? Точно така. Швейцария. Швейцария е известна с сиренето си. Сирене. Мишките ядат сирене. Мики Маус е мишка. Половинката на Мики Маус е Мини Маус. Половинката на Нети е Дони. Но половина означава само 50%. Следователно Нети и Дони правят заедно 100%. А 100% са едно цяло, което значи, че говорим за един и същи човек. Потвърдено.